Здравейте, колеги! Повода да ви предложа този кратък видеоклип е възникването на някои проблеми сред колегите счетоводители и аудитори във връзка с спазването на наредба Н1 на министъра на правосъдието за условието и реда за вписване на лицата в регистъра по член 9б от Закона за мерки изпиране на пари, която наредба беше публикувана в Държавен вестник брой 16 от 16 февруари 2024 година. В този регистър по член 9б от Закона за мерки изпиране на пари се вписват лицата, които оказват услуги, визирани в точка 16 на член 4 на Закона за мерки изпиране на пари. За кои лица става въпрос? Това са лицата, които по занятие предоставят адрес на управление, адрес за кореспонденция, офис и или други сходни услуги за целите на регистрацията и или функционирането на юридическото лице или друго правно образование, услуги по учредяване, регистриране, организиране на дейността и или управление на търговец или на друго юридическо лице, на друго правно образование, услуги по доверително управление на имущество на лице по буква Б, които са изредени изчерпателно какво включват те. Самият член 9в казва, че тези лица трябва да бъдат писани в специален регистър към министъра на правосъдието и как ще стане това вписване ще бъде уточнено с наредба, за която всъщност ние сега коментираме. Ето е и самата наредба, напомням, тя излезе в Държавен вестник брой 16 от 16 февруари 2024 година и в нея, между другото, има доста интересни моменти. Само секунда. Записано е, например, че вписването в регистъра е условие за извършване на дейност по член 4, точка 16 от ЗМИП. Тоест, ако вие не се впишете в регистъра, не може да оказвате тези услуги, за които стана дума на въпрос преди малко. След малко ще ги коментираме отново. И пак е записано, че вие трябва да се впишете в този регистър в двумесечен срок от влизането на тази наредба в сила, а тя влиза в сила на 20 марта, следователно на 20 май. Ако оказвате такива услуги, ще трябва да се впишете в този регистър. Къде възникна проблем? По същество този проблем няма, но има, как да кажа, понякога се записват нормативни текстове, които създават условия за свободно тълкуване или за неразбиране, или пък за объркване, не по вина на тези, които трябва да спазват нормативните актове, разбира се, а по това, че текстовете по някой път са написани доста интересно. Проблема идва от буква А, която казва, че лицата, които по занятие предоставят адресно управление, адрес за кореспонденция, офис и или други сходни услуги за целите на регистрацията и или функционирането на личното лице или друго правно образование, ще трябва да се впишат в този регистър. И по същество, при нас проблемите идват от това, какво е това и или други сходни услуги и какво се разбира под и или функционирането на юридическото лице. Всъщност това са и отговорите, които ние трябва в края на този видеоклип да получим вследствие на това, което аз ще ви предоставя като мое мнение. За разлика от нашия закон, директивата, която ние имплантираме в Закона за мерки изпиране на пари, е малко като че ли по-лаконична, по-ясна и категорична. И ако трябва да направим едно сравнение, тя е на мнение. Нотариуси и други упражняващи юридическа дейност лица на свободна практика, когато участват и действат от името или за сметка на техен клиент, да не продължавам целият текст, управление на средства, откриване управление на банкови сметки, организация на вноски, създаване, функциониране на управление на доверителна собственост, доставки на услуги по дружествено управление, които не са обхванати в буква Б и В. Всъщност, ето тази част от директивата по малко по-особен начин е вмъкната в точка 16
на член 4 и за какво иде реч. Веднага имаме понятие, което казва, що е това доставчик на услуги по доверително или дружество на управление. Това означава всяко лице, което по занятие упражнява, дава услуги за учредяване на други лица, изпълняване на длъжности, организиране изпълнение на друго лице, длъжност директор, предоставяне на адрес за управление, адрес за провеждане на стопанска дейност, адрес за кореспонденция или административен адрес и други сходни услуги на дружество, съдружие или някое друго юридическо лице. И другите две няма да ги чета, защото всъщност нас това, което ни интересува, е точно ето тази буква. Малко се бавя, защото софтуеристите са помислили за мое улеснение да променят до неузнаваемост софтуера, с който работя и на мен ми трябва известно време да търся. Сега обърнете внимание. Нещо, което е много важно и което аз много държа да обърнете внимание. Адрес. Адрес. Включително за провеждане на стопанска дейност. Адрес за кореспонденция или административен адрес или други сходни услуги. Сходни услуги с предоставянето на адрес, а не на място за провеждане на стопанска дейност. Много често и този запис специално е направен заради някои фиктивни компании, които се образуват с цел, защото за да се регистрират у нас, те трябва да имат такива адреси, ако нямат, просто няма да ги регистрират. А и ДОПК, ако си спомните пък, има специални претенции, че е желателно в търговски регистр предписване да се посочи адрес за комуникация, контакти, примерно с Националната агенция по приходите. Още от тук започваме да изясняваме, че не говорим за наем на помещения, в които ние ще осъществяваме стопанска дейност, както много колеги започнаха да се притесняват и да задават такива въпроси. Така, продължаваме напред пак с директивата. Може би защото не сме единствените, които имаме някакви проблеми. Регламента, който ще замени тази директива, виждате как нещата започват лека по лека да ги изчистват и да ги изясняват, като например те са на мнение, че трябва да се уточни, че не се касае за каквито да са дружества, но за капиталово дружество. И не е какъвто и да е съдружник в дадено дружество или съдружие, а персонално дружество. Персоналните дружества знаете какви са, нали? Например, командитните дружества и събирателните дружества. Нали? И всякакви други форми на правна договореност. Нали? Така че виждате как сега се изясняват нещата. Ето сега погледнете това, което ви казах, например, за стопанската. В сегашната директива пише адрес за провеждане на стопанска дейност. Провеждането отпада в новия регламент и казват само адрес на стопанска дейност. В някои минимални дружества, които ще правят чисто административни функции, те предоставят такива адреси, за които да се осъществява комуникацията с тях. И ето виждате как веднага регламента изяснява тези моменти. Между прочим, аз този материал ще го дам и ви го посочвам, просто за да видите, да се изясни материята. Нататък се продължава, излишно доверително изпълняване, стойни функции, сходни и така нататък. И от тук възникна въпроса как и какво изясняваме. Значи първо, или други сходни услуги, според мен вече трябва да са ви ясни. Това са услуги, които са свързани преди всичко, аз пак ще го подчертая, преди всичко с предоставяне на адрес, офис или други сходни услуги. Тук офис е допълнен от българския законодател, но това не означава, че предоставяте под наем офис, а в услуги, които са свързани с целите на регистрацията. За да се регистрирате, трябва да имате такива адреси и заменяме думичката функциониране или съществуването на юридическото лице. Защо думичката функциониране е заместник съществуване, колеги? Защото според търговския регистър, за да съществува един търговец, той трябва да има определени
параметри, на които да отговаря име, фирма, адрес на седалище, адрес на управление и представляващи лица. Иначе няма как да съществува този търговец или да функционира този търговец и затова тук така е записано. А защо е сложено това съчетание и или? Защото в някои случаи колегите са имали предвид, че вие ще предоставяте адрес, който съществува и за регистрация, и за последващо съществуване на фирмата, а е възможно да предоставите адрес, когато фирмата вече е регистрирана, нали така, и за нейното функциониране трябва да предостави нов адрес, който да предостави на административните органи. С една дума, ако един счетоводител и един аудитор осъществява само счетоводни услуги, или аудиторски услуги, той не попада в обхвата на член 4, точка 16 на ЗМИП и не следва да се регистрира в регистъра по смисъла на член 9б на ЗМИП. Всъщност самата наредба, която коментираме тук, с нищо не променя закона за мерките и изпиране на пари. Сега обаче аз ще се върна назад. Ето тук. Като задължени лица, вие трябва да имате ангажимента. Всички лица, които подлежат на лицензиране, регистриране и така нататък, разрешение, трябва да ви предоставят тези документи, с които да доказват, че те са извършили това изискване, изпълнили това изискване, следователно имат правата и възможностите да изпълняват тази дейност. Нали, този материал, който сега ви го предлагам, с колегите аудитори сме го разисквали много подробно. Аз не съм пропуснал и не съм забравил, че бях предложил на тази годишният практикум извънредно занятие, което не влизаше в програмата, трябваше да се проведе в съботата на седмицата, но се случиха много неприятни събития в моя живот и те промениха малко нещата. Междувременно стана известно, че ще се промени закона за правилника за прилагане на закона за мерките на пари. Ще го изчакам и той да се промени и ще направя това, което съм обещал. Така смятам, че това, което трябваше да изясним, го изяснихме. Малко набързо, защото аз говоря бързо. Ако имате някакви въпроси, ще ви помоля да се обърнете в аудиторията към съответната тема и да ги зададете. Довиждане!